Здравейте, приятели! Отново с Бати Краси. Днес искам да ви покажа една процедура, която се прави на Volvo камионите на всеки 200 000 мили. Сега ще обърнем камерата. Ето, тук на корнера, на бронята корнера, че сме го махнали за по-лесен достъп. И ето къде сме се закачили този маркуч. Ето тук. Това е бърза връзка за източване на антифриза. Ето го чучурчето. Има го на всички волове на радиатора отдолу. Това е маркуча, който използвам аз. Това му е парт номера. Може да си го потърсите по интернет. Има го във Volvo дилъра. Не се спомням каква беше цената за бърза връзка. И старите тубички за антифриза. Източвате се антифризчето, да се сипите новичко, понеже антифриза има смазочни възможности или вискозитет, като моторното масло. Трябва да се меня всеки 200 000 мили, за да не ви повреди охладителната система, охладителната помпа и така нататък. Обаче по системата за антифриза има и филтър на антифриза, кулън филтър. Сега ще обърнем камерата да ви го покажем. Ето тук от пътническата страна. Ето тук е това филтърче. Ето тук. Това филтърче се сменя на всеки 100 000 мили. На него ето тук има кранче, което по сервизите доста често, като сменят този филтър, обичат да го затварят и отварят. Ето това му е целта. Понеже антифриза се сменя на 200 000 мили, а филтърчето на 100. И това кранче не го докосвайте. Използвайте момента като е източен антифриза. Тогава да смените филтърчето, иначе кранчето се поврежда и трябва да смените целия кулън филтър хаузинг. Ето тук е новото филтърче, което сме се приготвили. Оригинално от Volvo. Да не забравяйте, като правите тази процедура, ето тук по гарнитурката да сложите малко моторно масълце, за да може следващия път да го развиете по-лесно. Ще използвам момента, като антифриза е източен, да се подменим тук маркучите на охладителната система, за отоплителната система, по-скоро за кабината. Ето тук, това маркуч се вижда как визуално се е раздул. Дори след като е източен антифриза и няма напрежение по него, той се вижда визуално как е подпухнал. И днес ще сменим тези маркучлета, тези тук кратките, тези, ето, закупуват се от Volvo, оригинални. За дългите маркучи се купува на метър, ако си купите 2 метра ще ви стигне. И има на още едно место, сега ще ви покажа. Под слипъра отдолу, ето тук тези двечките, също е желателно, ако камиончето ви е на повече от 5 години, да си ги подмените. Ако камиончето е по-старечко, тия маркучета се раздуват, пукат се и става голяма веселба. Това е по-добре да ги смените преди да се спукали. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Бъдете здрави и всичко добро. Чао!